емисията ще видите. Зърнопроизводителите отново заплашват с протести. Рязък скок на бюджетния дефицит у нас през септември. Изкуството на гоблена представиха гобленисти от цялата страна в Бургас. Добър вечер, госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. Зърнопроизводителите отново заплашват с протести и искат спешна среща с правителството. Те се събраха за извънредно заседание на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Зърнопроизводителите заплашват с протести. Основната тема на обсъждането е кризисната ситуация в сектора, породена от ниските изкупни цени на продукцията и недостатъчната държавна подкрепа след премахването на забраната за внос на украинско зърно. Зърнопроизводителите настояват за спешна среща с правителството, за да бъдат обсъдени възможностите за допълнителни субсидии и мерки за защита на местното производство. Те са разочаровани от липсата на конкретни действия на правителството и обмислят нови протестни действия. В следващите дни ще стане ясно какво ще се случи. Рязък скок на бюджетния дефицит у нас през септември отчитат от Финансовото министерство. Причината за скока на дефицита е изпреварващото нарастване на разходите, които са основно за пенсии, помощи и обезщетения. Освен това, през септември са били извършени разходи по обслужване на държавния дълг, включително плащания за лихви в размер на 400 милиона лева. Други 300 милиона лева са разходвани за еднократни помощи на семейства с деца от 1 до 4 клас и 8 клас за новата учебна година. За целеви помощи за отоплителния сезон, както и за плащания по закона за личната помощ. Приходите, помощите и даренията към септември 2024 година са за 52 милиарда лева, което представлява ръст от 9,3 на 100 спрямо същия период на предходната година. Изпълнението на данъчните и осигурителните приходи към септември е 73% от годишните разчети при 70,3% за същия период на 2023 година. Те са с 4 милиарда лева повече от миналата година. Учениците ще се радват на 4-дневна есенна ваканция, съобщават от МОН. Тя ще бъде от 31 октомври до 3 ноември. Учениците от 1 до 12 клас тази есен ще почиват 4 дни. Това са дните от четвъртък, 31 октомври до неделя, 3 ноември включително. Така в последната седмица на октомври ще има само 2 учебни дни. 29 и 30 октомври, вторник и сряда. Припомняме, че 28 октомври понеделник е неучебен ден заради провеждането на предсрочните парламентарни избори на 27 октомври. Изкуството на гоблена представиха гоблинисти от цялата страна в Бургас. Групата съществува вече 18 години. Националната среща се провежда за 15-ти пореден път. 115 участници се събраха да покажат своето най-ново творчество по поставените в конкурса теми. Въпреки, че се състезаваме, ние си оставаме съмишленици и приятели, които споделят едно свое хоби и страст, разказа Светлана Петрова от Бургас. Събираме се хора съмишленици от цялата страна и всяка година организираме конкурси на различни тематики. Тая година конкурсите са магията в очите, малка спретната каштурка и пътешествие без край. Участниците тази година на срещата са 115, ако се не лъжа. Много е трудно това изкуство, но само в началото. После нямаш търпение да започнеш новия проект и да изработиш още по-красив и сложен гоблен, разказа Светлана Петрова. Писи от модела, колкото е по-голям, според мен, сега това е мое мнение, съши по-лесно, отколкото един по-малък гоблен. Особено препоръчвам за начинаещи да шият някакъв среден размер, защото цветовете може да са повече, но са разположени на по-голямо място и няма една непрекъсната смяна на конци, което е
допълнително затруднение. Гоблените.org е организацията в Бургас. Те се събират всеки месец, обменят мнения, показват новите си модели и се насърчават в своето творчество. Няма да използваме ядрено оръжие към нито една държава, ако тя не премине първа към използването му към нас. Това заяви заместник ръководителя на Руската академия на артилерийските науки доктор Сивков по повод промените на ядрената доктрина на Русия от президента Путин. Нямаме нужда от използването на ядрено оръжие и няма да използваме такова. Това заяви заместник ръководителя на Руската академия на артилерийските науки доктор Сивков по повод промените на ядрената доктрина на Русия от президента Путин. Той добави, че това са спекулации на американците, които искат Русия да приложи ядрено оръжие по Украина. В списъка на промените на руската ядрена доктрина също се пояснява, че при излитане на безпилотен дрон или масов старт на безпилотни дронове или масов старт на ракети над границите на Русия, външната отбрана на страната запазва правото да използва всякакви видове оръжие при самоотбрана. Корумпирани украински служители от социалните служби в Украина са заснети във видео как борят 6 милиона евро в домовете си. Разследващите откриват, че те са участвали в корупционни схеми, свързани с незаконно регистриране на инвалиди. В собствените си домове корумпираните служители са заловени да броят 6 милиона долара. Разследването показва, че те са получили парите чрез корупционни схеми, свързани с незаконно регистриране на инвалидност за мъже, които се опитват да избегнат военна служба. Разследващите са открили фалшифицирани документи с имена на мъже с несъществуващи диагнози. След това установяват, че въпросните служители са придобили имоти по цял свят и са собственици на имения в Австрия, Испания, Турция и Киев. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.